Здравейте всички от YouTube, аз съм Пикси Нова, тук с мен е брат ми и приятелят ми Мишо. Той има канал в YouTube, посетете му го, обаче той говори на английски, той всъщност е българин. И днес ще говорим за лаунчпада. Отвори вратата, бе, Сава. Я затвори. Баскам са! Няма да говорим само за лаунчпада, ами за всички инструменти! Учих го вчера. Има неизправност със свързването. Едно готин пич. Сава, престани! Камерата ми скапана ли е? И чакай да порекламирам малко канали. Не се махай, Сава, моля те! Много зле. Значи рекламираме канали. Маля, то пак не затвори вратата! Така както казвах. Добре, затвориме. Ще рекламираме и канали! Number 1. Михаил Проданов. Ей, я звъни на Митко. Я звъни... И ще включа Митко. Не. Добре. Както и Димитър Въндев, само че той в момента не е по скайп. Затова ще трябва да ви покажа едно от видеята му. Ето го, неговото второ видео. Сега ще го пуснем. Много е смахно. Хайде, добър компютър, обичам те. Така, айде. Да се наслаждаваме на киното. Айде, бе. Сними камерата. И това е моят първи влог за физиономиите. И днес Ето го. ще говорим за това. Има много видове физиономии. Някои умолителни. Общо взето, когато се умоляваме някой за нещо или му се молим, изглеждаме точно така. Не, тук ли И решим? физиономии. Учудените и изненадани. И има един специфичен начин, по който изглеждаме, когато сме изненадани. И той е така. Това беше учудената физиономия. Има и страшни физиономии. Very, very creepy. Ема физиономия. Несправедливо. Да, това беше едно. Имаме и свой собствен филм. Като тази. Пълен запек! Показва химикалката. Да видите общо взето това. Чакай! О, мага. Разбрах. Айде, чао, хора!